След срещата ще получите видеоклип от срещата в Волуяк. Тя беше по искане на гражданите на гара Волуяк, които нямат канализация, нямат вода, нямат нормален транспорт. Последният автобус е в 5 часа. Имат купища проблеми, които Борисов е обещал да разреши още когато е бил кмет на София, но не си е мръднал пръста за тях. Там няма ромски семейства. Проверихме го днес. На срещата не са присъствали представители на ромската общност. Там няма роми, няма ромска махала. Жалко е за един човек, който е бил кмет, да не си познава територията на Столична община. Те бяха изключително недоволни и както те се изказаха, са забравени от Бога и от която и да е власт. Това е втора среща, която провеждам в Волуяк. Първата беше в началото на кампанията, в центъра на селото. Тази също беше на улицата, пред гарата. Хората бяха премръзнали от студа с децата си. Аз също. Наистина е долно да обиждаш гражданите на София по този начин. Наистина е долно. Ще получите клипче, на което ще станете свидетели на разговора, който се водеше основно за канализацията, водата и липсата на транспорт. Състоянието на улиците, липсата на адекватни детски площадки. Това, което е характерно за всеки един квартал на София и на всяко едно населено място. Провела съм десетки, стотици такива срещи в рамките на кампанията. Това наистина беше в последните дни по тяхно настояване. Един софийски квартал, забравен от Бога, забравен от Борисов, забравен от Фандъкова. Техният крак не е стъпвал там. Те пребивават в центъра и изпращат посланията си през националните медии, изпълнени с лъжи, инсинуации, клевети и обиди към опонентите, но и към гражданите на София. А що се отнася до човека с Б? Призовавам премиера Борисов да се оттърси от страха, който го е обзел, и да назове и ясно всички имена, които има предвид. Аз обявих лицата, които в сянка ръководят Столична община. Името на Орлин Алексиев беше артикулирано и заявено ясно от мен в няколко национални медии. Името на Христо Ковачки, чиято фирма с благословията на Борисов източва Столична топлофикация, беше обявена от мен публично и пред всички. Фирмите, които спечелиха поръчки за 500 милиона лева за чистотата на София, бяха обявени от мен публично и пред всички. Нека да прояви малко смелост. Нека да назове името. Какво го притеснява в това име? Какво го тресе? Не знам какво има предвид. В щаба ми няма хора, които да си контактуват с този човек. В щаба ми няма хора, които да си контактуват с толкова ниско ниво.